Моментът, който за мен ще остане винаги, е началото на единния дарителски номер DMS, който Българския дарителски форум постави през 2007 година. Имахме много дълъг период на подготовка за този проект, заедно с партньорите ни от тогава Фондация Помощ за благотворителността, сега БИКОС. Беше тежка година на срещи. След края на тази година имахме подкрепата на 2 от мобилните оператори, за съжаление категоричен отказ от третия. Това ни поставяше в доста патова ситуация. Решихме така или иначе да започнем подготовка за обявяването, да се опитаме да постигнем публичност за проекта и подкрепа. Първата статия, която излезе, която аз пазех доскоро, а днес намерих онлайн, беше във вестник Капитал. И много ясно си спомням как седяхме на различни компютри, поне 10 човека, и чакахме да излезе тази статия. Мислихме, че в нея ще намерим така знак за подкрепа. В момента, в който статията излезе, отдолу заваляха много негативни коментари. За това, че проектът е твърде голям, за това, че няма да можем да се справим. Не само коментарите бяха много негативни, но и значителна част от тях бяха от екипа на страхотна организация, от доброволци Спаси Дарина. Към този момент те бяха реализирали, може би, най-успешната дарителска кампания през SMS номер. Тези хора бяха много популярни. По никакъв начин не можехме да си позволим тяхното неодобрение. Срещата, която направихме с тях, мисля, че помня почти по минути. Никога не съм била подлагана на толкова критичен анализ и поглед. Но след тази среща екипът на Спаси Дарина дадоха подкрепата си за единния дарителски номер DMS и направиха много повече от това. Дадоха ни спокойствие да рискуваме в момент, в който рискът изглеждаше най-малкото непремерен. Ние обявихме дарителския номер, може би, 2 месеца след тази среща. До края на годината третия мобилен оператор подписа партньорския договор за включване в единния дарителски номер. В момента единният дарителски номер съществува от повече от 16 години и през него са минали над 18 милиона лева. В него има каузи, които подкрепят хора, които имат нужда от лечение, но и организации, които имат нужда от приход. И за мен това е един от успехите, с които се гордея най-много, но и една от историите, които ми показа как се случват проекти от такъв мащаб. И спомена и усещането ми е за риск. И съм изключително благодарна на това усещане, защото то ме научи, че не се подреждат звездите винаги така, както ти искаш. И е изключително усещането да видиш, че нещо, което си стартирало, не просто е живо, не просто се развива, но и надминава всякакви прогнози, които е имало в началото си. Те направиха моя риск смислен и винаги ще им бъда благодарна за това.